Уважаеми сънародници, искам да ви разкажа една история, за която нарочно избрах това място, защото смятам, че е едно от най-подходящите, за да може да си представите това, което ще се опитам да ви обясня. Ще ви разкажа една история, която се развива в средата на 14 век, след това преминаваме през края на 14 век и накрая ще стигнем до началото на 21 век, до наши дни. Зад мен е вътрешната крепостна стена с последната порта на Калиакра. Калиакра през средата на 14 век в този период е една от трите български столици. Столицата на Доброжанското деспотство. Мястото е изключително трудно достъпно, много укрепено, то е било на практика непревзимаемо. Въпреки това обаче Калиакра в крайна сметка пада под турско робство. Заедно естествено с всички останали български крепости. Защо се случва това? Защо българската държава, която през 14 век е една от най-големите в Европа, макар и разпокъсана на няколко части, една от най-богатите безспорно. Видинският цар Иван Сретимир е бил баснословно богат, а българският тогава сребърен грош е бил международно признатата европейска, т.е. не европейска, балканска парична единица. Българският народ по това време е повече от 3 милиона. За сравнение, цялото съвкупно население на британските острови по това време е няколко стотин хиляди души. За сравнение, населението на Апенинския полуостров, т.е. всички италианци по това време са някъде от порядъка на около 2,5-3 милиона души. Или иначе казано, ние българи сме повече от италианците по това време. Само че днес ние сме 7 милиона, италианците са 70. Но, нека да се върнем на 14 век. В един момент просто българските крепости падат поради една много проста причина. Няма кой да ги отбранява. А причината за това е най-огромната чумна епидемия, която се случва в историята на човечество, така наречената черна смърт или черната чума, която между 1347 и 1353 година покосява между една трета и една втора от населението на европейския континент. За наш лош късмет обаче, не само наш на българите, но и наш на европейците, по това време в Анадола чумна епидемия няма, а там е мястото, откъдето тръгва турското нашествие на Балканския полуостров. И въпреки, че турците са десетки пъти по-малко като население, като ресурси, като бойна сила, дори ако щете от нас българите, в крайна сметка те ни побеждават. Разбира се, костен половин век първите бойни действия започват в 1343 година между българи и турци, продължават до 1396, а в конкретния случай тук в Калиакра и до 1399 година, защото това е последната крепост, паднала под турско робство, в последната година на 14 век. Само че в крайна сметка ние падаме. Защо? Защото за 6 години, между 1347 и 1353 година, българското население намалява наполовина. И от 3 милиона ние се стопяваме на 1,5 милиона. После идват турците и отнасят още около една трета от населението. Или продадено в робство, или избито, или прогонено. Реално погледнато, българският народ на практика е на прага на своето физическо оцеляване. Заради комбинацията от чуждо нашествие и чумна епидемия. Днес, 2020 година, България се намира в извънредно положение заради епидемия. Епидемия от коронавирус, COVID-19, както и да го наречем, знаете за какво става въпрос. Тази епидемия не носи тези белези на черната чума, на черната смърт от 14 век. Но тя има много по-опустошително въздействие върху икономическия потенциал не само на България, но и въобще на всички останали държави. Защото ако при 14 век основната движеща сила и основният потенциал на една държава са нейните хора и нейния военен потенциал, през 21 век потенциалът на държавата се измерва в нейното национално богатство и силата на нейната икономика. Днес нашата икономика е на прага да бъде унищожена буквално заради безумните и некомпетентни, безхаберни действия на правителството на ГЕРБ и на ВМРО. Защото с действията, които те предприеха, на практика унищожиха българската икономика. Не унищожават. Те го направиха вече. И на нас, хората, които знаем как да процедираме в тази ситуация, ще ни отнеме изключително много време, за да можем да възстановим щетите от този престъпен и безхаберен и некомпетентен режим. В България има заразени няколко десетки души. Вместо да се наложи карантина на местата, в които се установиха заразни, болни, се въведе извънредно положение. Карантина няма обаче. Така или иначе хората продължават да общуват помежду си. Ако приемем, че действително заразата е толкова сериозна, защо не го направиха? Защо не направиха карантина в някои града, вместо да направят извънредно положение в цялата страна, което така или иначе на практика не работи, по начина, по който те си го представят? Ние от Възраждане настояваме за данъчна ваканция. Ние от Възраждане настояваме за кредитна ваканция. Ние от Възраждане настояваме за това тези пари, които са получени от Европейския съвет и от Европейската комисия за компенсация, да не бъдат давани на гражданите, които са загубили в момента средства. Говорим за предприемачи. А просто да не им се вземат
допълнително средства. Вместо държавата да им иска пари за данъци, нека тези данъци да бъдат приспаднати от тази субсидия, която идва. По същия начин стоят нещата и с кредитите. С извънредно законодателство може да се реши, че за един месец, периода, който сме в извънредно положение, кредит няма да се плаща. Това са мерки, които не предлагаме ние от Възраждане. Това са мерки, които вървят в цяла Европа. Във всички държави, които имат проблем с тази зараза и епидемия. Само че в другите места това се случва, при нас не. Защо? Нали много често говориха и продължават да говорят за европейска практика? Нали обичаха да повтарят тази мантра до втръсване, буквално до оглупяване. Европейска практика, европейска практика, европейска практика. Ето европейската практика. Нарочно избрах това място, тук, руините на средновековната българска слава, за да ви стане ясно какво може да се случи с нас в момента. Ние нямаме нужда от турско нашествие. Ролята на турските нашественици в момента играят управляващите от ГЕРБ и от ВМРО. И те играят изключително добре. Защото ако на турците през 14 век им трябваха 50 години, половин век, за да унищожат българска държава, буквално да я смажат и да я изпратят в небитието за половин хилядолетие, днес буквално за 5 дни, не за 50 години, за 5 дни, българските управляващи унищожиха българската икономика. Как ще възстановим после нашия здравеопазващ потенциал? Отбранителен потенциал, образователен потенциал, социален и всякакъв още друг. Как ще възстановим самата тъкан на обществото, която в момента е нарушена? Много трудно, защото нас ни управляват хора, които това не ги интересува. Те искат парите, които дойдоха от Европейския съюз, от Европейската комисия, да ги откраднат. Това е причината, разберете го. И затова няма да има данъчна ваканция, затова няма да има кредитна ваканция, затова ще си плащаме сметките, независимо, че няма да ни плащат заплати. И така нататък, и така нататък, и така нататък. Хора, това, което искам да ви кажа, е едно, и то е много просто. Мислете и след това се ядосайте. Защото тази епидемия ще отмине. Но ако не искаме да отидем и ние заедно с нея в историята, защото тя ще отиде в историята, но ако и ние като народ и държава не искаме да отидем в историята и не искаме някой ден чужди туристи да се снимат на останките от българските някогашни дворци и да четат за нас само в учебниците за история, по история, по някой друг ред, трябва да направим така, че когато свърши епидемията, да поискаме съд и наказание за виновниците за този унищожителен касапски подход към българската икономика и към всички нас. Ние от Възраждане ще работим за това и няма да спрем да говорим, защото в момента само ние сме гласът на здравия разум. Призовавам същото да направите и вие. Рано или късно да поискаме сметка на престъпните управляващи и да ги накараме да платят за всичко, което причиниха на нас, на нашия народ, на нашата държава, на нашата икономика.